ситуацията е отработена. Снощи в 20 часа е получен първия сигнал чрез системата 112 до оперативния център на Столична дирекция пожарна безопасност и защита на населението. Изпратени са на място 6 екипа, които са започнали пожарогасителни действия. Основната цел беше да запазим огъня да не прехвърли към в съседство намиращата се АГ болница. Пожара беше доста сложен, но колегите се справиха успешно. Горял е склад с пакетирани захарни изделия и алкохолни напитки. Площа на склада е около 2500 квадратни метра. Мисля, че екипите успяха да се справят добре. Причината тепърва ще се изяснява. В светлата част на днешния ден, съвместно с екипи на Столична дирекция на вътрешните работи и наши експерти, ще дойдат на място и ще оценяват тази причина. Имате ли подозрения все пак първоначални при първия оглед? Не мога да кажа такова нещо. А гори ли нещо в момента още? Има ли коли тук на пожарната? В момента имаме два екипа, които са ме разположили от източната страна на сградата и дозагасяват евентуално недозагасени огнища. Но като цяло ситуацията овладява още с нощи, така че няма опасност за съседните сгради. Искам да подчертая, че тук на място е позиционирана мобилна лаборатория на РИОСВ, която замерва качеството на въздуха. Искам да успокоя на близко живеещите хора, че няма опасност от превишаване на параметрите на замърсяване. Според мен, чисто казвам като хипотеза, първото съобщение е дошло малко късно, когато е бил открит пожара. Защото казаха, пак повтарям, че прозорците вече се чупат. А тези прозорци са в горната част на сградата и предполагам, че пожара вече се е бил много развил. Имаме сериозно развитие на горението вътре в обема на склада. Най-важното, както винаги при тия пожари, че няма пострадали, загинали служители и граждани. Това е винаги основното, към което се стремим.